Дъртак скапан! Толкова ме ядосваш, че по-добре да се бях омъжила за дявола. Как за дявола бе вампир такъв? Брака между роднини е забранен. Толкова си грозен, че птиците ги е срам да серат върху тебе. Ти пък у главата си като кози гъс в атака. Ех, дъртако скапан, толкова си тъп, че не можеш да го проумееш. Типа си толкова зле, че като ти подарих цветен телевизор, ме попита какъв цвят е. Типа си толкова нескопосан, че се спъваш у кабела на бежичния телефон. Ти като се допреш до стената и тя пада, защото по-умния отстъпва. Ти си толкова глупав, че компютъра като хвана вирус го поливаше с тайлол ход. Типа си толкова мързелива, че само знаеш да пърдиш и спиш по цяла нощ. Аз само с тебе спя. Иван съседа не ме оставя да спя по цяла нощ. Толкова си грозна, че портретите ти сами увисват на стената. Ти пък си толкова беден, че сутрин гълъбите ти хвърлят трохи. Ти пък си толкова тъпа, че върна донутите от сладкарницата, защото имали дупки в тех.